Добре дошли в официалното откриване на второто издание на Art of Beauty Expo, част от Art Лашен Конгрес България 2025. Казвам се Лина Пеева и днес имам удоволствието да ви преведа през деня, в който ще срещнете най-добрите брандове, специалисти и иноватори в Лашен индустрията. Елате с мен! Насочвам вашето внимание към генералния спонсор на днешното събитие – Анигма. Това е брандът, създаден от феноменалната Ани Госийска. Предлагат професионални продукти за миглопластика, ламиниране на мигли и вежди и също така индивидуални обучения, водени от самата Ани. Сега ще подам микрофона на Криси, която ще ни разкаже малко повече за мисията на Анигма. Здравейте на всички! Много ми е приятно, че всички вие сте тук днес и сме се събрали за втора поредна година на събитието ни. Реално ние искаме да развием философията, че миглопластиката не е просто едно лепене на мигли, а е реално едно призвание, един начин на живот и има изключително много място за развитие в тази професия. Като нашия стремеж е да обединим миглостилистите в България в една миглена общност и да бъдем едно по-сплотено общество, което си помага, а не се конкурира. Друга важна част от вашата мисия, доколкото знам, е да вдигате професионалните стандарти в тази сфера. Мисля, че част от това е и страхотното събитие, на което се намираме в момента. Би ли ни разказала малко и за идеята зад събитието? Самото събитие е целта на Ани да предоставяме най-доброто за миглостилистите в България и целта ни е да обединим миглостилисти от чужбина и България с цел обмяната на опит, растежа на индустрията. Като доказателство за това е организацията на Art Лашен Конгрес за втора поредна година в България с международни спикъри. Неформално да кажа, чух отзиви, че тази година събитието е още по-добре от предната, така че поздравления. А сега искам да поговорим малко и за вашите продукти. Доколкото знам, вашия бестселър е страхотната пяна за почистване на мигли, вещи и лице, която предлагате. Имате също пинсети за миглопластика под собствен бранд. Може ли да ни разкажеш малко повече и за продуктите? Нашия бестселър е пяна Анигма, която е произведена в България и е с български екстракти. Имаме и 3 екстракта. Това са краставица, лавандула и лайка, като пяната е разработена специално за зоната около очите, така че да не люти по време на бюти процедури, като миглопластика, ламиниране на мигли. Също така може да се използва и за домашна употреба. Продължаваме с продуктовата селекция на Анигма. Имате и собствена серия мигли, различни извивки, дебелини и цветове. Би ли ни разказала малко повече? Всъщност ние имаме 2 серии мигли, а разликата между тях е, че пинк серията ни е с по-плътно влакно, по-късо изтъняване на косъма, докато при Legacy серията ни тук имаме изтъняване от базата, което допринася за много естествен ефект, което всъщност е нашата цел и философия да наложим по-естествения вид. Анигма също така са и първи официален вносител на Lovely. Криси, би ли ни разказала повече за марката Lovely и продуктите, които предлагате от тяхната селекция? Да, като първи официален представител ние сме подбрали няколко лепила, мигли и пинсети от голямата им гама с продукти, като всички са лично тествани от нас и можем да ви подберем най-доброто за вас. Тук ще се запознаем с Lami Shop. Това е създателката на този онлайн магазин, Виктория Стоянова. Тя е преподавател и специалист по ламиниране на мигли и вежди. Може ли ни разкажеш как и защо създаде Lami Shop? Мисията ми, още когато създавах Lami Shop, беше да предоставя на специалистите в България достъп до качествени продукти, които са световно известни, но все още ги няма на българския пазар. И по този начин да подобрим и цялостното качество на услугите, които се предлагат в България относно ламинирането и боядисването на мигли и вещи. Ще ни кажеш ли няколко думи и за корейското ламиниране? Тази техника е изключително много нашумя в последната една година в България, още предната година и по света. Ти вече я преподаваш, ще я демонстрираш, имаш продукти за нея, така че
Кажи ни тайната. Корейската техника за ламиниране наистина се отличава от класическата, която всички познаваме. С това, че тя е по-щадяща за косама, има по-малко стъпки за изпълнение. При нея се използват по-различни продукти. За щастие, в Lamy Shop съм осигурила достъп до продукти за корейско ламиниране на марката Pink Flash. Така че всички, които искат да се запознаят по-отблизо с тази техника, могат да се запишат на обучение и да се закупят и нужните продукти. Постарала съм се да осигуря всичко необходимо за българските специалисти. Следващия ни изложител днес е Gatito Lashes. Сега ще ни разкажат малко повече за бранда. Thank you for inviting me. Gatito Lashes is a brand new brand for lash extensions and tweezers. We have high quality tweezers made of very good quality steel, and our collection of lashes are like combining luxury meets affordability. So our brand is designed to create something different. Volume, mega volume, soft volume, special effects, whatever you want. And we have a mixture of curls and thickness suitable for everything. As well as tweezers, it does not matter your technique. All that matters is that they are good quality and you can surely find your favorite one. Това е прекрасната Лилиан Фотева, собственик на Критерия Про, онлайн магазин, академия и 2 студия, които работят с клиенти. Лилиан, би ли ни разказала малко повече за твоя бранд? Имаме първото лепило с първата формула в света, която е без разклащане на лепилото. Продължавам с праймерите, които всъщност са и pH регулатори. Супер бондъра, който намаля 80% от алергиите, и пяната ни за измиване, която всъщност хидратира без да изсушава миглите. Няма да разказвам за всичко останало, можете да го разгледате в сайта на criteriaprolash.com. Освен Criteria Prolash имаме Criteria Academy, Criteria Store, Criteria Creative. Радваме се на успехи вече 11 години. Аз лично преподавам вече 6 или 7 години ще станат. Имаме вече даже известни наши курсисти, отвориха салони, направиха свои известни брандове. Когато преподаваме курсове, ние го правим в малки групи, не повече от 5 души, като теорията преподавам аз, разбира се, а на практиките винаги взимам при повече от 1 или 2 присъстващи в групата до 5 човека, асистенти от екипа на Criteria Academy. Продължаваме с Самари Лаш, брандът на Даяна Велева, един професионалист, който набра изключителна популярност. Можеш ли ни разкажеш малко повече за твоя бранд? Имах момент в кариерата си, когато прецених да променя своята техника. Всички мигли, с които аз работех, всъщност не пасваха на моята техника и на това, което аз търсих. Исках да предлагам продукт, който наистина да отговаря на качеството, което аз имам и стандарта, който имам за мигли. Съвсем скоро променихме както визията на нашите кутии, така и влакното. Също така добавихме още 2 реда допълнително, за да може кутията да е още по-рентабилна за нашите клиенти. Предлагаме продуктите ни в нашия сайт, който е amarilash.com. Като най-хитовия ни продукт всъщност е нашето лепило, което е подходящо и за начинаещи, за напреднали, вече в зависимост от условията и средата на работа. Поставяме акцента ни в момента върху новите ни кутии, които са изцяло от екологична опаковка с текстурирана хартия. Следващия бранд, с който ще ви запознаем, е Addictive. Това е собственичката Мения. Бранд за консумативи за миглопластика и ламиниране. И сега ще я помолим да ни разкаже малко повече. Hello, I'm Menia Nalbadi. I am from Greece, Thessaloniki. I am the founder of Addictive Lashes. We provide high quality lash and brow products and training. Our goal is to help lash artists work easier, faster, with great results.
Следващия бранд, с който ще ви запознаем, е Амелия Дива. Те вече 8 години вдъхновяват лаш специалистите в България. Предлагат материали, козметични консумативи за миглопластика и ламиниране. Също така са и официален представител на Yumi Lashes. Сега ще подам микрофона на представител на бранда, за да ни разкаже малко повече. Ние сме на пазара вече 8 година, като основната мисия е да предлагаме висококачествени консумативи, материали и аксесуари за миглопластика, също така козметично оборудване, маникюр, педикюр на много достъпни цени. В наше лице ще откриете коректност, бързина и точност при изпращане на поръчките. При въпроси може да се възползвате от професионална консултация, с която да изберете подходящия продукт за вас. Нашата мисия е твоят успех. Ние сме партньора, с който вървиш напред, ръка за ръка. Благодаря ви! Следващия ни бранд изложител е Stalex, украински производител, който вече смятаме е популярен по цял свят. Както виждате, те предлагат изключително много видове пинцети за миглопластика, за почистване на вежди и за други техники, така че ще подам микрофона, за да може да ни разкажат малко повече. Здравейте на всичките! Ние сме световно известен производител на инструменти за маникюр, педикюр и миглопластика и корекция на веждите. Предлагаме доста широка гама инструментите и имаме доста широка гама също и на пинцетите. В нашото портфолио около 55 пинцета за ламиниране на вежди, за миглопластика и за корекция на веждите. Това са Lamy Super Booster, италиански бранд за ламиниране на мигли и вежди, който от съвсем скоро в България. Брандът е фокусиран върху продукти за корейско ламиниране с по-щадящ състав. Здравейте на всички! Ние сме Lamy Super Booster. Идваме от Италия. Имаме селекция от продукти за ламиниране на мигли и вежди, като в България пристигаме с премиера на най-новата ни система за ламиниране, която е именно създадена за работа по корейската техника, като към нея сме създали пудра лепило, което да се ползва в комбинация с системата. И една от мисиите ни всъщност е образованието. Затова искам да поканя всички посетители на изложението и колегите от конференцията да се включат към нашия безплатен вебинар, в който ще си поговорим за корейската техника. Смятам, че ще бъде много полезен. Сред селекцията имаме продукт с международна награда. Това е Nutri-Lash серум, който е подходящ за възстановяване, сгъстяване и удължаване на миглите, особено за процедури след ламиниране. Състава е направен по такъв начин, че да не разрушава ламинирането, в същото време да хидратира миглите. И също така е с черен цвят, което е доста подходящо за дамите, които са направили процедурата, но пък не са преминали през боядисване. Следва един изключителен бранд, който вярвам може би е познат на всички в стаята, Lollipop Cosmetics. Те са на пазара вече от 18 години. Може да сте ги забелязвали от техните колаборации с известни гримьори в социалните мрежи. Също така всички ринг лампи днес на изложението и на конференцията са предоставени от тях. Както виждате, лампите са доста ярки. Може да дойдете и да разпитате повече на щанда. Ева Серева, официален представител на ФИ за България, обучител, също има и собствен бранд Експерт Supreme за миглопластика и сега ще ни разкаже малко повече и за трите неща. Здравейте, аз съм Ева Серева, международен преподавател към ФИ Academy, създател на луксозния бранд за миглопластика Експерт Supreme и собственик на ES Academy. В миглопластиката съм вече повече от 15 години, като впоследствие преминах и в перманентния грим. Това, което успях ясно да разбера в това дълго време, е, че най-важното е да има безопасност, качество и, разбира се, професионализъм. Експерт Supreme е луксозен бранд за мигли, който е лично мой проект и, за щастие, сбъдната мечта. Бранд, който е бутиков и е създаден за професионалистите, които не правят компромиси. Всички продукти, използвани в създаването на материалите ни, са висококачествени, като продуктите ни за очи
шампуаните и лепилата са изключително пречистени. Те притежават сертификати за качество и най-важното – токсикологични анализи, документи, които гарантират наистина безопасността, която трябва да осигурим на нашите клиенти. Така че Експерт Сюприм е за тези, които желаят да усетят разликата от просто добри мигли и наистина висок клас мигли. Що се отнася до FI Academy, всички знаем, че това е един доста известен, утвърден световен бранд в перманентния грим и в дермопроцедурите. Като експерт, който от 10 години работи с продуктите им и като официален представител, мога да гарантирам перфектни резултати при правилното им използване. Всички продукти на FI Academy можете да ги намерите в сайта ни FISELLER.BG, а тези, които желаят да минат на следващо ниво в работата си с миглопластиката, могат да открият продуктите ни в expertsupreme.com. Благодаря ви. Дойде време да ви представим и финансовия партньор на събитието TBI Bank. С тях може да поговорите за гъвкави финансови решения за вашия бизнес и студио. Ако желаете да закупите оборудване, да инвестирате в обучения, но в момента ви е трудно да намерите средства за това, може да дойдете и да ги попитате за възможните финансови решения. Тук съм с Камелия Иванова, представител на Свято Академи за България и един от техните топ треньори. Сега ще й подам микрофона, за да ни разкаже малко повече за продуктите и обученията, които предлага. Както знаете, аз съм треньор към Свято Академи за България. Днес тук съм изложила едни от продуктите, които продаваме и предлагаме. Имаме пигменти за вежди, за очна линия и за устни, както минерални, така и хибридни пигменти. Предлагаме машини, игли, лайнери, четки, опойки, всичко необходимо за перманентния грим. Другото, което искам да представя днес, това са нашите обучения. Предлагаме базови обучения, майсторски класове, индивидуални обучения, онлайн обучения също. И сега се насочваме към следващия щанд GPTS Shop. Рекламна агенция, която виждате, предлага персонализирани брандирани материали. Може да ни разкажат малко повече за арсенала от продукти и услуги. Здравейте, ние сме GPTS Print Shop и предлагаме абсолютно всякакви печатни решения и всичко за вашия бизнес. Може да изработим персонализирани кутии, флаери, дипляни, брошури, широкоформатни, малък формат рекламни материали, така че всичко, от което имате нужда, ние може да го осигурим и ви очакваме. Накрая, но не на последно място, ви представям Мария Евгениева, която току-що завърши своята демонстрация за 3D Hair Stroke хиперреализъм на вежди. Мария е преподавател, артист и шампион по микропигментация, също така и амбасадор на две марки за консумативи за перманентен грим. Подаваме микрофона, за да ни разкаже повече за нея, обученията и двете марки, които представлява. Казвам се Мария Евгениева и съм артист и преподавател по перманентен грим от 5 години. Амбасадор съм на AS Company, пигменти и консумативи за перманентен грим и тази уникална машинка S-Princess, която е с регулируем ход на иглата. Много лека, много удобна за работа и без кабели. Относно обученията, които правя аз, те са малко по-различни от тези, които сме свикнали да виждаме реклами за тях. Моите обучения са хибридни, присъствените дни са разделени, да може да се извлече максимално от обучението. Не съм от преподавателите, които казват една година моята подкрепа е след обучението, а тя си остава завинаги. Тук има и момичета, които са мои курсистки, ще потвърдят. Обученията са онлайн, теоретичната част и вече присъствените за практическата част. Онлайн курсовете може да откриете на www.academy.mariaevgenieva.bg.